Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за любимите на всички ни питки с и без сирене, както и за баници, щрудели, тиквеници и още много печива. Сега елате с мен да отидем при Теди да видим нашата питка както отвън, така и отвътре. Тази питка по-конкретно е с сирене и с поръст, мак и сусам. Също така е предпочитана за всеки празник. Особено по Коледа. Хората масово я поръчват, за да краси тяхната трапеза. Нека да я щупим заедно, за да я видим и отвътре. Вижте как стои на конци, има доста сирене и е така разтърсена и доста богата. Хайде сега да пробваме. Как е? Тиквеникът и щруделът са традиционни десерти, с които може да завършите празничната вечеря. Предлагаме вкусен тиквеник, който съдържа тиква, орехи и канела, а нашият щрудел е с ябълки, орехи, стафиди и канела. Приготвяме ги както индивидуално на парче, така и цели по 1 кг и 500 г на брой. Скъпи приятели! Искаме да ви пожелаем от сърце много топлина и споделени ми с вашите близки, здраве и късмет! Нека празниците ви бъдат изпълнени с много радост, а ние ще се погрижим за останалото. И не забравяйте, следвайте ни в социалните мрежи, а тук ще намерите телефона за връзка с нас. Весели празници!